Пуснал съм, да. Чай да иде варили отдолу. Вари, тъй. Сега. Здравейте, пичове. Ще кажи пички. Здравейте! Нашата група Детонатор днес навършва 35 години от основаването си. Както виждате, за 35 години ние просто сме удъртяли външно, обаче вътрешно сме същите ненормалници, които бяхме и тогава. Та, преди 35 години, на рождения ден на Тихомир, като стана 19 години, аз и той я основахме, а Ачката беше в казармата в Свищов и го чакахме да дойде при нас. Така че, приятели, 35 години от основанието на групата, имаме нови парчета, надяваме се скоро да чуете, да ги чуете, ще ги изпълним и на живо. Продължаваме напред с сценична дейност, с записи ще понаправим и така, живота си върви, само Детонатор устарява. Обаче, в противовес на седесарския лозунг от на времето 45 години стигат, на нас 35 години не стигат. Хич не ни стигат. Да, ама като ставим на 45 може и да стигнат и тогава ще станем седесари всичките. Намесихме политиката. Да, може да без политика. Това е България. Това е положението. Бъдете живи и здрави, приятели, и да се виждаме по концерти, пък и на маси някъде, да сме живи и здрави всичко. Където се случи. Което ни е писано, то ще стане. Това е. Живи и здрави бъдете.